Проектът «Науката в Югоизточна Европа» и концепцията за научните центрове има за цел да заинтригува и насочи интереса на младите хора към науката във всичките й направления. На практика това се осъществява чрез редица практики и активности, насочени към повишаване популярността и достъпността на естествените науки, геологията и технологиите с акцент върху практическата страна на обучението. В следващите няколко минути ще ви разкажем за подобна добра практика по този проект, имаща за цел да събуди интереса на децата към геологията и науката като цяло, реализирана от Националния музей «Земята и хората». Да се улови интереса на съвременните деца е много трудна задача. Те са буквално бомбардирани от всякаква информация, от всякакви забавления, от всякакви форми на внимание и на грижа за тях. Така че научните знания трудно намират пътя до децата. Това е нашата голяма задача – да намерим формата, която е привлекателна за децата. Децата обичат най-много игрите. Естествено е да използваме точно тази форма, защото ние не можем да ги задължим да идват при нас. На тях трябва да им е интересно, те трябва да го желаят. Имаме няколко форми според степента на това доколко децата са заинтригувани от знанията в нашата област. За най-запалените любители, тези, които са колекционери, тези, които искат да знаят всичко за геологията, е нашата школа по геология и минералогия. Школата по геология и минералогия към Националния музей «Земята и хората» дава основни знания по обща геология и минералогия, компенсиращи липсата на изучаване на тези предмети в училищната програма. Под формата на занимателни игри обучението запознава мълчуганите със света на минералите, геоложките процеси и историята на Земята. Насърчава ги да създават лични колекции от минерали, скали, руди и фосил. Обикновено децата идват в продължение на 2 години. Това е всяка седмица в рамките на учебната година. Заниманията продължават 2 часа. В тях са включени както теория под формата на презентации, дискусии и много демонстрации, игри и някои експерименти, които правим заедно с децата. Вече няколко години Школата по геология и минералогия се радва на успех сред малките откриватели заради своя нов подход като практика за стимулиране интереса на децата към науката и света на геологията. Участието на музея в един такъв научен център би помогнало изключително много за повишаване на нашата квалификация и разбира се за ефективността на нашата работа, за качеството, нивото и резултатите, които ще постигнем с нашите деца. Би направил нашата програма много по-атрактивна и много по-популярна.